Здравейте, казвам с Петя Филипова, Project Manager на Фондация Отговорна игра и днес ми се иска да ви запозная подробно с дейността и мисията на Фондацията. Но нека да започна от това, кои сме ние. Фондация Отговорна игра е организация, която осъществява своята дейност в обществена полза още от 2015 година. Нейни основатели са българските инвеститори и предприемачи Роси Маки и Мил Борисов. Промотирането на балансирания начин на живот, в който свободното време, прекарано в интернет пространството, се съчетава с активния спорт и активния начин на живот, е един от стратегическите приоритети на екипа ни. Свръхупотребата на дигитални устройства, прекомерното използване на интернет и пристрастяването към онлайн гейминга включва също видеоигрите, компютърните игри, конзолните игри е един психологически феномен, който променя ежедневието и мисленето в нашето съвремие. Онлайн зависимостите под всякаква форма са идентифицирани от фондацията като риск с потенциално опасно дългосрочно въздействие върху обществото. В тази посока бе установено и устойчивото партньорство с Фондация Спорт в България, която подкрепя физическата активност, като насърчава активния начин на живот с цел развитие на спортните навици и култура сред младите хора. Фондация Отговорна игра е наследник на целите и дейностите по инициативата още от 2008 година, възникнала по идея на настоящата асоциация на игралната индустрия в България. Фондацията отстоява и промотира активно принципите на социално отговорните политики и практиките в бранша. Нашата мисия е чрез целенасочени действия и широк набор от инициативи ние да ангажираме с мисията си и да предпазваме хората и различните общности от неблагоприятните последици от прекомерната игра или дигиталната ангажираност. Нашата дейност включва образование и информираност, насочени към поощряване на балансирания отговорен подход към игрите и дигиталното взаимодействие. Ние се стремим да създадем възможност за един информиран избор, като насърчаваме психическото здраве и хармоничните взаимоотношения с технологиите. Като предприемаме тези проактивни мерки, ние работим за изграждане на среда, в която играчите и дигиталните устройства са източници на удоволствие, обогатяване и личностно израстване, а не отключващи фактори към едно пристрастяване. Наши основни цели са в посока превенция чрез информиране на обществеността за рисковете от прерастването на неразумното игрално поведение в зависимост. Предпазването на младите хора и потребителите от рисковите групи за развитие на хазарна или гейминг зависимост. Изграждането на отговорно отношение към играта при потребителите на игрални услуги, видеоигри и конзоли. Взаимодействие с психолози и терапевти при лечението на гейминг, интернет и хазартна зависимост, като ние предоставяме подробна информация за възможните терапии и възможните начините за помощ на близките. Промотиране на социално отговорни практики и политики, промяна на обществените нагласи и промотиране на балансирания начин на живот, в който не доминира използването на дигиталните устройства и интернета, а играта е средство само за забавление и разнообразяване с активен начин на живот и спорт. Каква посока работим за постигане на нашите цели? Организиране и провеждане на информационни кампании, насочени към широката аудитория и към потребителите на услуги с цел изграждане на отговорно отношение към играта и предпазването от развитието на зависимости. Активно сътрудничество с организации, както в България, както спомена Фондация Спорт България, така и в чужбина, с цел обмяна на опит и добри практики за постигане на ефективна превенция и добри резултати. Организиране и провеждане на различни дейности, свързани с въвеждането на добрите практики и политики сред организаторите на хазартни игри. Организирането на форуми, дискусии, конференции, уебинари, семинари по различни теми, свързани с рисковете от развитието на гейминг и конкретно в частност хазартна зависимост, негативните последици, както за индивида, така и за обществото и ефективните мерки за превенция. Провеждане на обучение за въвеждане и прилагане на социално отговорни и безопасни политики, насочени към бизнеса и обучение на служителите от игралната индустрия. Насочване на заинтересованите лица към партньори в сферата на психологическото консултиране. Специализирана телефонна линия и имейл за подпомагане на действия по превенция на зависимостите. Съвет и насочване към медицински специалисти за лечение на проблемна и патологична склонност към игри.
продължение на вече една година Фондация Отговорна игра е дарител и издържа националната информационна линия за зависимости в България. Разработване на стандарти за социално отговорни практики при прилагане на игралните услуги и съпътстващите ги реклами и маркетинг. Утвърждаването на Фондация Отговорна игра като обединяваща и социално отговорна организация има за цел да мотивира лицензираните оператори и организатори на хазартни игри да се преустановят лошите практики с цел да се изгради и поддържа общественото доверие. Фондацията предприема конкретни стъпки, които да бъдат в полза за всички заинтересовани среди в един дългосрочен план. През октомври тази година стартира единствената по рода си в България инициатива «Отговорна игра на фокус». Лектори от авторитетни международни организации, които имат дългогодишен опит в сферата, споделиха опита си и методите за работа в рамките на обучение на актуални и интересни теми, обхващащи проблеми като дигиталните зависимости, проблемите с хазарта и други. Заедно можем да популяризираме разумното поведение при игра и образоването на потребителите, да повишим квалификацията посредством обучение на служителите в бранша и да работим с партньори, за да развием нашето разбиране за отговорна игра. Разработихме поредица от авторски информационни материали за вредите от прекомерната употреба на дигиталните устройства. Сред изтъкнатите автори, посветили се на темата, е доктор Мариана Тодорова. Тя класифицира онлайн зависимостта, известна още като интернет зависимост, като поведенческо разстройство, характеризиращо се с прекомерна и натрапчива употреба на интернет и цифрови устройства. А причините посочва, че варират от биологични, социални и психологически до класическата форма на консуматорството. В продължение на инициативата проведохме няколко вебинара към настоящия момент с различни лектори. Един от първите лектори по инициативата беше Мат Бърджис, Project Manager в GameCare, най-голямата организация в обществена полза във Великобритания, който ни разказа за различните начини за възпитаване на отговорна култура в потребителите и в обществото, базирани на неговата личен опит и проблеми с хазартната зависимост. За развитието на практиките за отговорна игра, работещи и неработещи инструменти за превенция, ни разказа в вебинара Йоана Уайтхол, менеджер устойчиви политики в Epic Risk Management. Интересен бе вебинарът и с доктор Леон Ксяо от университета в Копенхаген, който даде информация за лутбоксес, кутиите с произволни награди в електронните игри и тяхното сходство с хазарта, как и по какъв начин би следвало те да бъдат регулирани. За геймификейшъна и рисковете от използването на инструменти от игралната индустрия при създаването на голяма и на по-голяма ангажираност от потребителите ни разказа Джозеф Маки от университета в Тампере. На 20 ноември тази година съвсем наскоро се проведе първият България кейс стъди на тема успешни кампании и политики за отговорна игра. Лицензирани оператори и организатори на хазартни игри представиха своите успешни кампании и политики за проактивна превенция на неразумното игрално поведение. Събитието се проведе като част от инициативата на Фокус Отговорна игра, организирана от фондацията. Целта на събитието е повишаване на хазартната култура сред българските оператори и предоставяне на прерастването на рисковата игра в зависимост. Операторите, които взеха участие на събитието, представиха своите политики за отговорна игра, а сред тях бяха Bouncebet, AlphaWin, Sezam, Playtech и Casino Warsh. Рецензиите и своите насоки по кейстъдитата даде международно жури, сред членовете на които бяха Питър Ремърс, член на изпълнителния комитет и генерален секретар на Европейската асоциация за изследванията на хазарта, доктор Марис Катания, старши консултант по безопасен на хазарт в HG Certified, Дани Лилович, заместник-председател в Ромбет, Зоран Пухач, генерален секретар в Европейската организация за законодателството в хазартната индустрия, господин Мило Борисов, президент на City Gaming, Роси Маки, вице-президент на City Gaming и съосновател на Фондация Отговорна игра,
Вяра Ганчева, главен асистент и доктор в секция публични политики и социални промени към Института по философия и социология на БАН. Светослав Кирилов, терапевтичен директор в Асоциация Солидарност. Експертното международно жури определи операторът с най-добра програма за отговорна игра, взимайки предвид цялостното изпълнение на програмата, качеството на съдържанието, комуникацията с таргетираните аудитории и оригиналността. На първо място бе класиран международният оператор Playtech с интегрирането на изкуствения интелект в своята програма, а второто място взе BounceBet заради развитието на своята цялостна стратегия по отговорна игра. Всички участници в инициативата бяха номинирани в категория най-добра цялостна политика за отговорна игра на традиционните годишни награди на BG Expo. Подкрепяйки инициативата «Отговорна игра» на Фокус, всеки от вас ще има възможността да подкрепи един дългосрочен проект, който изгражда култура на отговорно отношение към играта, предотвратяване на зависимостите и формиране на балансирани навици в обществото за използване на цифровите технологии. През следващата година предстои да стартира една наша нова инициатива като продължение на «Отговорна игра» на Фокус, в която се стремим чрез различни амбасадори, посланици на добри практики, на добри постижения, да покажем на младите хора, че най-добрият начин за успех не е свързан с играта, а се дължи на личностните качества. Благодаря ви!